Евродепутатите бяха поискали по първия стълб аграрните компании с холдингови структури да получават максимум 500 000 евро, а по линия на програмата за развитие на селските региони най-малко 1 милион. Тази инициатива, внесена в преговорния процес за новата обща сълскостопанска политика от депутати в Комисията за контрол на бюджета, имаше за цел да прекрати финансирането на олигархически структури в бившите социалистически страни. Идеята на народните представители беше спестените чрез горната граница средства да се прехвърлят към малки и средни ферми. От години евродепутатите изразяват остра критика срещу официално оповестените конфликти на интерес си при източноевропейски политици. Такъв е случаят с чешкия премьер Андрей Бабиш, който притежава голям аграрен холдинг, чрез който получава милиони евро субсидии. Въпреки това таванът за директните плащани остава в компетенциите на страните членки и няма да е задължителен. Всяка страна ще има право да прехвърля до 10 на 100 от първия към втория стълб. Без успех останаха усилията на евродепутатите и при понятието активен фермер, макар че поискане на парламента ще бъде изработена дефиниция за това кой е фермер, отпадна настояването за задължителен негативен списък, който би засегнал някои холдингови структури.